не мечтай о бессмертии и пътища леки, а ватенка топла за зимния ден. Бессмертно нека остане навеки построеното тук от мен. Тази история започва на 2 септември 1947 година, когато историята с главно И решава да се роди един нов град на името на историческа личност по исторически нов начин. Името на този град е Димитровград. Септември 2017 година. Димитровград празнува своята 70 годишнина. Предубедените може би очакват най-голямата манифестация в света по този случай, но пред смаяните погледи на 10 000 присъстващи се разкрива уникално и ултрамодерно визуално шоу. 3D мапинг в съчетание с пироефекти и фойерверки. Новото лице на Димитровград. Уважаеми гости, скъпи съграждани! Днес с гордо си самочувствие всички ние отбелязваме рождения ден на нашия град. Всички ние, които сме свързали живота си с него, които носим сърцата си любовта към града ни и вярата в силата на мечтата. Новото лице на Димитровград. Разговарям с кмета Иво Димов за новото лице на Димитровград, за митовете и демитологизацията. Митовете са най-различни за Димитровград. И харесван, и хулен, и оплюван. Факт е обаче, че всеки, който посети града ни, си тръгва доста впечатлен от това, което вижда. Историята сухо ни казва. Димитровград е основан на 2 септември 1947 година с указ на тогавашния министър-председател и лидер на Българската работническа партия комунисти Георги Димитров, като се свързват селата Раковски, Мариино и Черноконево. За изграждането му е сформирано младежко бригадирско движение, в което младежи от различни краища на страната работят безплатно. Вижте обаче как звучи всичко това от устата и сърцето на един от преките участници на онова време и събития. Есента на 47-ма година аз бях вече тук. На гарата тук, Раковски беше едно селце, обикновено селце, с неогледни улички, с прахоляци и така нататък. Ние бяхме около 300 младежи. Девойки бяхме около 50. Командир на този курс, той беше с градостроителен курс, който имаше за задача да построи временните бараки, тогава така ги наричахме, или временните жилища, в които трябваше да бъдат настанени бригадирите от Националната младежка бригада. Нека да отбележим факта, че това е време след Втората световна война, когато цяла Европа се възражда от руините на войната. Малко са градовете по света, които са изградени на млади хора, които със своя доброволен труд участват в неговото изграждане. Каменоделка бях. Аз бях в тази чета. Каменоделци, да. Като имате предвид, че ние в крачка се учихме да строим и се учихме едновременно.
Слушахме си лекции, ходихме си на баня под строй с песнички. Имаше една единствена баня. И бързам да разсея тези приказки, които се чуват напоследък в последните 20 години. Че тези хора идвали тук по принуда едва ли не като в концентрационен лагер. Няма нещо, такова нещо няма. В своята работа съм проучила десетки хиляди документи. Освен това, имам своите срещи с всички участници в бригадистското движение в Димитровград. Тези хора говорят за онова време с умиление, говорят за онова време, че това е най-доброто в техния живот. Спомням си едно четиристишие, под дланите ми никне светла сграда и китни улици пред мен растат. Завиждайте на моята снажна младост, че пръв гражданин съм на Димитровград. Дори самия поет Ленков, той не помни за това стихотворение и това четиристишие. Аз вече 70 години не съм го забравила него. До вчера тук по тез места единствен вятър веснял, а днес сред туй поле снага издигам аз, строят ме хиляди ръце. Независимо от това, че аз съм десен човек, с десни убеждения, винаги съм се възхищавал на това, което се е случило в Димитровград, на идеята, която е била в основата на изграждането на Димитровград. Боне нокта! По-италиански! Духът е запазен такъв, какъвто според мен е бил преди 70 години. Град на мечтите с хора, които са от цялата страна. Потомците на тези хора, мисля, че умеят да пазят духа на родителите, на бабите и на дядовците си. Не случайно всичко, което се прави в Димитровград е по-различно, по-ново, иновативно. Към това се стремим поне. И се надявам, че докато другите градове акцентират върху хилядолетната си история, Димитровград е нормално да акцентира върху младостта, дразновението, новите неща. Когато човек говори за един социалистически град, обикновено асоциацията е свързана с панелното строителство, с панелните блокове. Димитровград е град, който няма нищо общо с този тип строителство. Централна градска част и първите блокове са построени в така наречения стил сталински барок или неокласицизъм. Подобен тип строителство има в градове като Болония, Виена, Букурещ и най-вече в София, защото центъра на София с сградите, които са около Министерски съвет на президентство, са именно построени в този стил. Така че ако някой има впечатление или има асоциация, че Димитровград е един сив панелен град, много сериозно се заблуждава. Град, който е изключително направен за единствено хората, които живеят в него, с широки булеварди, улици, тротоари, много зелен, много поддържан, много чист град. Повярвайте, всеки, който е дошъл тук, се впечатлява от това колко чист и поддържан е града. И не го казвам заради това, че съм кмет, това е факт. Невъзможно е да говорим за Димитровград и да не говорим за Пеньо Пенев, всъщност един от най-непознатите български поети. Най-яркия глас на времето си, изписал с поезията си лозунгите на социализма. И в същото време, може би първия дисидент, ако се съди по късното му творчество.
и фаталната му съдба. На 25 годишни бяхме, а нашата коса се посребри. Как не за дребно щастице вървяхме по първата роса в зори. Потомци, вие на празно ще се ровите, до края едва ли ще узнаете ви, когато се наливаха основите, какъв живот живяхме ние. Със сигурност Пено е много важна част от този град. Аз бих казала дори, че връзката между поета и града е съдбовна, защото Пено, освен че прекарва своите последни 10 години, най-важните 10 години в живота си в този град, той прави от този град поезия. А от друга страна, градът прави от него големия поет, този, който остава в литературната история. Така че тази връзка е съдбовна. Пеньо Пенев е една емблема на града ни, нещо, което в последните години се опитваме да припомним на младото поколение. За съжаление, Пеньо беше изваден от учебниците и наше задължение като управа на този град е да направим така, че младите хора да се докоснат до историята на града и до един значим поет, какъвто е Пеньо Пенев. Ще оттекат през обедния кръстопът годините и пак ще се върти по стародавния си път земята. Денът на хората ще грейне утре по-заснян. Ще има тередобен превоз до луната с експрес ракетоплан. Ще има пак звезди и кучета ще има виещи към тях като преди. Но нека вярата не оскъднява. Ясне е този ден засмян отвъд, на път. Човекът е човек тогава, когато е на път. Има много сигнали за това, че Пено не е съгласен с нещата, които се случват. Ето, наскоро и ни писма ми попаднаха, където той казва: «Пфу, трябва да пишем за Георги Димитров, иначе няма да ни публикуват». А всички ние мислихме, че той е убеден комунист, който иска да пише за Георги Димитров. Не, също като много български поети, и той е трябвало да пише за Георги Димитров, за да може да напише и това, което иска да каже на хората. И както каза Пен Пенев, за тях партиен секретар си ти стомах. И не само това, много пъти, ето, виждате, той пише: на живота в долапа се ширнали плъхове, заменили с високите звания разума. Как ще тълкувате това, че именно строя, който той подпечатва със стиховете си, го убива всъщност? Никой не успя да убие нито Вапцаров, нито Пено Пенев, нито десетките български поети, които рано-рано си отидаха. Напротив, обезсмъртяват ги. Обезсмъртяват ги по един категоричен начин, опитвайки се да ги убият. Няма как идеолозите да надживеят идеалистите. Това не е възможно просто. Тихо е, тихо е, тихо е, тихо е, тихо е, тихо е. Стоя, стоя и мълча, мълча пак в мечти, мечти. Тепте няма, тепте няма, никога, никога, никъде, никъде. Тишина, тишина, самота, самота и звезди, звезди. Да, революцията изяжда децата си и Пено Пенев не прави изключение. Творил в двете крайности – социалистически реализъм и критически реализъм. Ранната му смърт и творчеството му най-красноречиво показват непреодолимия човешки вътрешен конфликт на онази епоха. Димитровград днес? Това, че община Димитровград взе наградата инвеститор на годината 2016 за предоставяне на най-добри условия за привличане на инвестиции, може би говори най-красноречиво. Особено съм щастлив, че тази година община Димитровград получи наградата в категория общини за всичко това, което се опитваме и се стремим в продължение вече на 4-5 години да направим, т.е. да направим така, че да развием Димитровград и да го върнем на индустриалната карта на България. Да, животът никога не е само черен или само бял, нито дори само червен или син. Той винаги се оказва някъде между доброто и злото
и хората вървим по острието на тази разделителна линия, въпреки идеологията на епохата, в която живеем. Предубедените могат да мислят каквото си искат за Димитровград – социализъм, чалга, бит пазар. Непредубедените обаче ще намерят тук поезия, мечти, усмихнати хора, спокойствие и зеленина и едно неизличимо преживяване. Казвам го, защото ние също бяхме твърде предубедени, за да видим в Димитровград не политическата доктрина на един рухнал строй, а градът и хората, в които се влюбихме. Животът винаги побеждава идеологията. Позволете ми с думи на Пеньо Пенев да изкажа своята благодарност към хората, които поставиха основите на Димитровград. Към хората, които раждат и възпитават поколението си тук. Към всички вас, за които Димитровград е не просто градът, в който са родени и живеят, а местото, където могат да мечтаят и да творят. Небето звездно искри, в клоните вятър звъни, на склона се спри, погледни. Пред нас е градът и горят светлини, светлини. Честит празник, Димитровград! Честит рожден ден, Димитровград! И гледай само напред.